Здравейте, приятели! Днес имаме удоволствието и привилегията да говорим с Петър Няголов за събитието и движението Лечение за България. Здравей, Петър, как си? Здравей, Ясене, добре съм. Здравейте, приятели, знайни, незнайни, познати, непознати. Надявам се кръга на познатите да се разширява. Все повече, именно чрез това събитие, чрез това докосване до сърцата, интелектите и телата на много-много българи. Благодарим ти за това пожелание и се надявам наистина да стане така. И, днес смятахме, че са минали колко 8 години от първото събитие, което организирахме като общ духовен фестивал, среща между различни школи. И Лечение за България като събитие, какво точно представлява? Можеш ли да ни кажеш? Лечение за България започна да се поражда у мен като една потребност. Да, и като идея, но и като нужда да споделя на това, което правя аз като лечител, това, което правят други качествени лечители, носители на високо съзнание, да го споделим с повече хора. И разбира се, че ние започваме сега с конкретно събитие, за което ще стане време, но това ще се разгръща. То ще се превърне в движение, физически ще се случва на различни места, но най-вече то ще се случва в ефира. Да. А в ефира всъщност няма пространство. И точно по този закон и по тази логика аз провеждам сеанси, енергийни сеанси по скайп с хора, които живеят на другия край на света, в Калифорния или в Сидни или в Мелбърн. И всичко се случва, сякаш те седат срещу мен. Пространството тук не играе роля. Да. Така че аз вярвам, че с фините, духовните, високочестните енергии можем да докоснем всеки българин, макар че ще започнем с едно събитие, което ще проведем в конкретна зала в София. Добре, когато говорим за лечение и изобщо за здраве, повечето от нас си мислят лечение на тялото, лечение на един човек. Какво означава лечение за България? Това е много добър въпрос, който и аз бих искал да се изясни. Аз работя в лечителската си практика специално, защото иначе водя и курсове, провеждам и беседи. Работя най-вече индивидуално с отделни хора и с по-големи групи. Разбира се, че при мен идват хора с проблеми. Да. Така че знаят, че идват при лечител, знаят, че става дума за лечение. Но когато разговаряме на тема лечителство или лечение в контекста на цялата страна, вече тук става дума за нещо малко по-различно. Нека да кажа веднага, аз не считам, че България е болна. Не считам, че българите са болни, въпреки че да, може би има неудачи в здравеопазването. Ние сме свидетели на това и го слушаме по радиото и в медиите въобще. Напротив, аз мисля, че ние сме една много силна нация, много силен, много устойчив народ. Разбира се, че можем да подобрим здравеопазването, разбира се, че можем да подобрим хранителните си навици, но лечение, то вече включва всичко. То включва взаимоотношенията ни, то включва емоционалното ни равновесие, то включва образователната система, въобще нашето общество и обществените взаимоотношения на всички нива. Не само ниво индивид, не само ниво семейство, а ниво народ и мястото на този народ, разбира се, в Европа и в света. Така че тук аз се надявам да работим за една много висока кауза. Да. Не само физическото изцеление, което неминуемо ще се случва, дори не само емоционалното равновесие, не само духовното развитие, а всичкото това като един комплекс, всичкото това като една цялостност. Така че в крайна сметка тук говорим за това кой съм аз. Въпрос, на който всеки индивид ще трябва да отговори. Какво е моето място като човек, като личност, като българин,
в този свят, в Вселената, какво е нашето място като държава, като народ в този свят. Надявам се това събитие и поредицата от събития да изиграят роля за повдигане нивото на трептенето на нашите енергии, лични, народностни, народни, исторически, психически, психологически, български енергии. Да затрептим на по-висока честота и да го усетим във всички области. Добре, ние 2011 година заедно с теб, Петър, Атина, Ясен, после Ваня Стойчева също се включи. Започнахме едно движение, Мисия България го кръстихме, имахме събития. Говорили сме, над 30 центъра са участвали с водачите си в това, което правим. И знаеш, много често наши приятели ни казват, добре, дема, аз съм си лечител, аз съм решението, аз съм проблем, но аз съм решението, лечението е вътре в мен. Какво има да слушам някой, който разказва някакъв вид философски идеи пред публика, нали всичко си опира до мен. Какво би казал на тези хора? Ти знаеш, достатъчно общи познати имаме, които са на този принцип и най-вероятно имат добра причина за това. Имат добра причина. За жалост аз не мога да си изпека сам дрехите, нито да си направя, да си изпека хляба сам. Трябва някой да го направи това нещо за мен. И е така в всички области. Ние имаме нужда, извинете, ние имаме нужда от, как да го наречем, от партньорство, да, от сътрудничество. И аз никак няма да се посвеня да кажа следното. Аз съм лечител и работя като такъв вече близо 20 години, върви по духовен път от 30 години. Вече съм навлязъл в една доайенска възраст, косите са ми бели. Мога да говоря доста мъдро, помага на много хора. Самият аз обаче понякога имам нужда от външна помощ. Да. Зависимо от това, че при мен идват и са, през всичките тези години са дошли хиляди хора за помощ и са я получили, повечето от тях. Въпреки това, налагало ми се и все още ми се налага да потърся помощ от приятел, от някой, който разполага с тази мъдрост, а защо не и някой, който лекува. Аз, например, когато съм имал проблеми с здравето, съм ходил при Никола Стоянчев, който е известен лечител и който смятам да поканя. И вече отказвам, той дори прие на събитието, което предстои на 18 април, лечение за България. Това казвам на хората. Ние сме свързани, ние не можем един без друг. Никой сам не може да си стегли за косите. Просто не съществува такова явление. Помагаме си, развиваме се заедно и това е смисъла да живеем в общество. Иначе бихме могли да живеем в пещери, но това време отдавна. Да. Те пак са вид общество, нали? Да живеем в пещери, пак сме заедно. Поне с пещерата, ако не с други изобитателите. Добре, да повдигнем нещата на една по-висока нота. Много хора казват, че България е специално място. Това е място на лечители, това оказват и духовни водачи, и представители на New Age. Твоето усещане какво е? Абсолютно. Аз съм обиколил светите места на този свят, на нашата планета. Да, интересни са, силни места са. За мен умайващо силни и интересни са българските места на силата. Уникални места. Даже миналата година, септември, водих едно свещено пътуване от надслова трансформация из някои места на силата тук в България. Трябва да кажа, че енергиите са толкова мощни, толкова разнообразни, работят на толкова много нива, че наистина такова място не съществува. Аз съм запленен от нашата родина, от тези центрове, които е толкова лесно да бъдат открити. Те си знаят дори. И планирам и тази година да направя едно пътуване, което вече да се казва изцеление за още повече хора. Точно да отидем по местата, които излъчват, балансират, лекуват и тялото, и духа, и психиката. Така че вярно е това, което Крион каза, когато неговия проводник Ли Карел беше тук, мисля, че по-миналата година. Така ли беше? Ясен, ти превеждаше тогава.
Ами, мисля, че да, преди две и преди, да. Да, той каза, че България е древен портал на високочестотни енергии. Един от големите портали, един от най-древните портали, наравно с Индия, с Тибет. Май ще трябва да продължим, връзката ни прекъсна.